И какво сте, хора? Аз съм Иткорев и в новото видео, където ще наредя топ 5 класации, кои са най-великите футболисти за всички времена. И ако искате още такива класации, се абонирайте за канала, оставете един лайк, коментирайте и ето така ще изглежда студиото. И да, нека започваме с номер 5. Номер 5, под номер 5 съм наредил Йохан Кройф, който е роден 1947 година и умира на 24 март 2016 година. Също така е бил треньор, един много добър холандски футболист. Има много стадиони, които са кръстени на един стадион, който е кръстен на него. И ако искате още информация, може да прочетете в интернет. И нека продължаваме към номер 4. Номер 4 съм сложил Зинедин Зидан, който в момента е на 52 години и е известен в футбола с това, че има много отлични пасове и удар. И също така беше треньор на Реал Мадрид в периода, когато Кристиано Роналдо, всички много добри звезди на Реал бяха. Имаше голям спор между Барселона и Реал и наистина е известна също с това, че ударил тази глава на матча между Франция и Италия. И наистина един легендарен футболист. На номер 3 съм сложил Диего Армандо Марадона, който е роден 1960 година и умира 2020 година. Известен с това, че е един от най-добрите, може би най-добрия играч с 20 век. Един легендарен футболист, наистина аржентинец, и е играл за отбори като Барселона, Наполи и много други. На второ място съм сложил легендарния Пеле, който е роден 1940 година и умира на 29 декември 2022 година. Известен с това, че може би е крал на футбола с 3 световни титли, участвал е в 4 световни, но има 3 световни, което е наистина забележително и един много добър футболист наистина. И на място номер 1 играчите са двама, които са си споделили място, а именно Кристиано Роналдо и Лионел Меси. Кристиано Роналдо е на 39 години в момента. Има над 118 гола за Португалия. Играча вкара най-много голове в историята на футбола, над 800, и много наистина много добър футболист. Следващия номер 1 е Меси, който в момента е на 37 години. Известен с това, че има 8 златни топки и че е вкарал над 94 гола за един сезон, което във всички турнири естествено, което знаем какво е това, смисъл. Това в момента никой не може да направи, нито Мбапе, нито Холанд. И лично аз мисля да ги сложа и двамата. Двамата са легендарни футболисти и наистина много добри. Хора, това беше топ 5 класацията за най-добрите футболисти като цяло в историята на футбола. Само да ви кажа, това беше моя класация. Според мен би трябвало така са наредени футболистите. И да, ако искате още футболни, които и да е класации, се абонирайте, много ще цена, оставите един лайк, коментирайте. Това бях аз. До следващия.